Да, аз съм вече добре, ти как си? И аз. Да. Рано можеш да щеш добро да снимаш, докато сме болни. И аз това ще мислих. Защото трябваше да го направим аз сега. Мисля, че щеш да ни е малко лошичко. Щеш да ни е лошо, но щеш да се пръвши наистина дойдем по пижами. Да, просто пижамките с термометърчето, с да, чайчето. С салфетките. Да. Да, ама можеш да го направим. Може да е сейф. Не, и аз си го мислех и си викам, о, и тя е болна, значи що да не снимаме. В смисъл, какво ще й предам? Ковид? Вече ти късно. Ти ми го предаде по телефона. Аз по телефона. Буквално, като ти написах, имам ковид и ти си така, копирачка. Трябваше тези ми тя. Да, буквално. Аз много си изненадах и вика, много бях въодушевен, че ти си болна. И си викам, не съм единствена. Yes. Не беше странно, защото никой нали около мен не се разболя, а ти пък успя. Така. Аз просто съм толкова съпричастна към хората, че... Нали, да. Не може да в това COVID време, в което се отдали във вас, успя ли да гледаш нещо интересно? Да, ти. Ами аз гледах, ама... Не знам. Гледах две неща. Едното не беше чак толкова интересно, колкото другото. Кое? Аз за филмите, ли? Говорим, друго смисъл, аз те питам като цяло, но и за филмите, да. Като но и за филмите, цяло... Да. Аз си казах House of Dragon. Да. Ама... Това е май. Не съм гледала нещо ново. Brooklyn Nine-Nine гледам, ама... А, да. Това от време на време, така. Да, вече. Аз понякога така много... Това не преспива ли? Аз много обичам понякога да си пускам някой епизод на... Е така, например, на Friends или... Не, да, на да. Friends, не. Но знаете идеята. Но Рик и Морти също излезна. Между другото, аз не знам дали следиш. Ми, гледала съм, ама не съм някакъв Рик и Морти фен. Да, аз съм доста голям. Мисля, няма да си купа тениска на Рики Морти, но ми харесва и следа кога излизат епизодите и са доста добри. Естетиката е яка. Естетиката. Знам, гледала съм прено първите два сезона, ама толкова. По-скоро да, по-скоро е интересно това, че правят нещо, мисля, доста интересен сюжет има всеки епизод. Но да. Нали един същ човек озвучава и Рики Морти? Ай да. Нали? Да. Което е лудо. Който реално ги пише. Да. Същия тип, да. Да, а на филмите, които всъщност трябваше да гледаме, за... Които са по желание на Геннади. Така ли? Да, той каза, като ме видя, ми каза, Габи, направете с The Shining. И аз казах, окей, значи, ще пак аз това ти казах миналия път. Ма аз съм забравила вече. Да, така че шаут-аут за Геннади. Да, гледахме филмите да. Пак с някои, да. Защото сме гледали The Shining, но аз не бях гледала Доктор Слип. Аз не бях гледала The Shining. Да. Сега ми е много интересно да разбера твоите чувства. Знам някакви сцени, примерно, които са супер айконик с брадвата и близначките, примерно, но не знаех. Да, аз това щях да ти кажа, че дори някой, който не е гледал The Shining, знае горе-долу за какво става въпрос или... Не, поне... защото си се знаех някакви сцени, но не знаех плота изобщо. А объркалите... Плота. Смисъл, някакво... Аз, ако трябва да бъда напълно честна, това не ми е любимия филм на Кубрик. Нито го смятам за толкова гениален, колкото други негови филми, като Clockwork Orange и Full Metal Jacket. И... Да, знаем за какво става въпрос. Това ми е един от най-малко любимите филми. Дори си... Но има много наистина айконик моменти, сцени, които се възпроизвеждат в киното и до сега. Да. Дори наскоро, защото сетих нещо, гледах един много тъп филм с Скалата, ама това преди доста време там за Джуманджи, мисля, че беше. Да, гледала съм Джуманджи. Да, Джуманджи, ама някои от тия новите Джуманджита. Да. И те бяха възпроизвели пак така, се едно влизат в хотела в The Shining. Това им беше някакво препятствие. Беше много лудо, защото бяха точно най-иконик нещата ги бяха сложили там. Да. Не си само първия. Джуманджи съм гледала. Да. Yeah. Той е най... Също, той беше интересен, другите. Интересен, да. Да, кажи сега за The Shining. Първо. Също не знаех. Аз принципно не харесвам хорор филми. Знам. Мисля, че този филм е от любимите филми. От любимите? Да, много ми хареса. Наистина, супер. От любимите хорор филми или като цяло? Не, дженерал филми. Много ми хареса. Аз принципно много харесвам Стивън Кинг. Много. И аз харесвам. Въпреки, че той четох, че супер много се дразни на The Shining и обяснява, че този филм е безумно направен. Даже е направил мини-сериз The Shining. За да покажа своите гледна точка, защото супер много го е диснал.
я каза, че Джак Никълсън играе супер зле в този филм, че изобщо не схваща идеята на персонажа. Не мога да се съглася с това. Защото той искал през цялото време да се чудиш, като е писал персонажа, през цялото време да се чудиш, той полудява ли, не полудява ли, докато твърди, че Джак Никълсън от първата секунда, която влиза в кадър, осъзнаваш, че нещо не е наред. Аз лично знам Джак Никълсън разцепи. Разцепи, наистина. Буквално... Но той като актьор е... смисъл, много добре му се връзват тези роли, първо. Второ, това, което казал Стивен Кинг, е малко вярно. Смисъл, не може отречеш, че не усещаш, че се случва че полудява, но според мен това не е лошо. На мен ми хареса как влиза в самия персонаж. Интерпретирал го е просто по... Той каза, че... Е казал, не съм била там. Че много го е издразнил, все едно мацката му забрах името. Ох, тя е много яка. Тя е много яка. Но той много се издразнил как е репрезентирана във филма, защото все едно през цялото време просто пищи бяга, а той искал да е някаква супер дълбок персонаж, който винаги знае какво да направи, как да отреагира и така нататък. Въпреки, че според мен тя знаеше какво да направи, просто беше в шок. Смисля, аз просто гледах и си мислих, аз ще пиша. Според мен доста всъщност адекватно си реагира на ситуацията и не беше ни толкова, нали, изплашна сякаш. Освен, когато го заключи в склада с храна и легна да спи след това, видя, че сново мобил е прецакан от него и че радиото не работи. И следващата сцена, когато духовете го освободиха, тя спеше. Мисля, аз ще си бия чоколата. Аз никога нямаше да мога да заспя първото, което е. И си да съм спокойна. Бих се преместила в друга стая, първото. Да изчезна. Защото в смисъл да не знаеш точно къде. И на сутринта... първите слънчеви лъчи. Аз съм вън. И той детето. То малко и сложно това, че, нали, оттам няма как пеша. Те ще измръзнат от студ, най-вероятно. Или ако не трябва да намерят. Може би, ако се движат, няма. Мисля, представям се, що ескимосите са живяли в такива. Те не са ескимоси. Да, ако има предвид, че щом те са живяли в такива условия, 100% всеки човек може да се нагоди. Да. Въпросът е, че това е дете и жена, които не са свикнали. Да, дали той ще оцелее. А разбрали всъщност това с шайнването и... От самия първи филм, защото втория филм, например, за Доктор Слип, много добре го там. Там повече го обясняват, май. За мен в първия филм беше по-яко обяснен. Защото беше по-съптал. Все едно, знаеш, че има някаква нещо свръхестествено, което се случва с тези хора, но не можеш да разбереш точно какво, защото не си част от него. Да. И се знаеш, че не се случва, знаеш, че имат някакви като телепатични способности, а във втория филм вече беше съедно с супергерои. Там няма... Да. С светещи очи... Това вече беше прекалено. Всички тия способности, които имаха, това, ето, нали, вдишват духът на децата... Малко преувеличено. Според мен, ето за този филм, може би Стивен Кинг трябва да поговори малко повече. Да е по-недоволен. Както ти бях казал, че ме изненадва как има такъв висок рейтинг. Но в сравнение с The Shining е доста по-ниско ниво. Не, то е дискутен като... Не знам, изобщо не мога да бъдат сравнени. И плюс това The Shining за 2 часа и половина, аз не ги усетих чак така, нали? Изобщо не ги усети, да. Докато при другия филм, ако ми дойдоха повече, а там бяха даже 3 часа, там ми дойдоха прекалено много. Това се едно да гледам 3 епизода на някакъв сериал. Не, супер, но и то бавно се развива. Нещо. Да, прекалено много и референсваха първия филм. Отделно... Ох, мен не знам дали теб това те издразни, обаче мен много ме издразни, че включиха реално, нали, майка му и баща му. И в смисъл те... Ясно е, че не могат да са същите актьори, ама въобще не е докосващо да е някакси като истинско... ремейк, малко като ремейк или нещо такова, просто са намерили някой, който да прилича, но не става, просто няма как.
Реално според мен можело да взема Джак Никълсън, примерно. Да, така е. Просто с малко грим. Да, с грим и да не е... може би да не е същата възраст, която е била. Ми, да, те са минали и години. Би било... може да се направи по някакъв начин да е той, но така с някакъв друг човек и той няма те как да... Те се опитаха много да го снимат под ъгъл, в който да прилича. Да. Нали, отстрани и така, да. Но пак не ти знаеш, че това не е този човек. И също майка му... на няма Дани, се... тя е да, още... Това беше още по-зле. Никаква прилика. И ушите се опитаха дали така да и... Да се подават. Да се подават. Не стана. Ма тя просто и тази актриса, аз си забрах името, чето го много забрах. Тя е... Супер запомняща се физиономията. Много. Тя е толкова... различна. Има такива големи очи. Супер огромни очи има. Да. И е много красива също време. Много, мен много ми хареса. Да, мен много ми хареса. Тя имала проблеми след този филм, като цяло психически малко. Защото, нали, това не е лек филм. Някои хора понякога доста се повлияват от това, което снимат, особено актьорите, като трябва да играеш някаква роля и да влезеш в нея. И тя каза, че също тя малко имала психически отклонение след това. Ужас. Да. Но е нормално, аз това се чуя сега, защото много хора играят в такива филми. В смисъл, аз сега имам едно ново момче, защото, нали, ти казах, че гледам този за Джеф Дамър. Да. Как сказаш? Джефри Дамър. Mm-hmm. Знам дали произнасям фамилията му правилно, но както и да е. Него го игра Иван Питърс, този от American Horror Story. И той човек играе само такива роли. Само кофти роли. Да. Да. Където, че света няма да е спокоен, докато той не изиграе изигра някакъв... всеки лош човек, който да, се сува. Да, да, да. Ама аз се замислих, това не ти да се отразява на психиката адски много. Защото ти все пак това месеци го правиш. И си този човек. И си този човек. Как не изперкваш? Мисля, защото си мислих и The Shining, те са снимали, например, в този хотел и така нататък. Аз бях чела за Silence of the Lambs, че Антони Хопкинс, докато е снимал Мълчанието на агнетата, жена му не искала да... Да, страх, я била е това също. Защото се е държал супер... Той е много добър, тая роля. О, той е супер, да. Но Джак Никълсън... Джак Никълсън играе в още един филм Какун... Не, One Flew Over the Cuckoo's Nest. Да, да. Този филм с дълго име. И там също много ми прилича се, но е някаква част от ролята му в The Shining. Не знам, що... Кой играе там? Аз съм чела книгата, но не съм гледала в филма. Даже днеска видях, че той играе там. Ама кой играе? Еми той играе главния... Лудия, който... Лудия, да. Сещам се, да. Да, и не знам защо, но като го гледаш, да, по някакъв начин ги свързвам двете роли. Не знам защо, може би същия поглед. Да, хора. Да, два малоди хора. Та, The Shining си е класика. Какво ти да си го говорим? Аз също не знаех за какво става въпрос. Като цяло, в смисъл, от гледна точка самата история от Стивен Кинг, то е ясно, че ще е супер добро. Това с хотела много пръска, как са изолирани от света в някакъв хотел, който е навърна огромен, навърна като лабиринт. Насякъде някакви лабиринти, лабиринта отвънка, лабиринта в хотела. Напомня ли ти на Twin Peaks малко като вайб? Не знам, що като снимането първоначално, като началната сцена там... Някакси музиката и... Като беше на чаптери. Да, ти се кефиш на чаптери. Аз между... Това щях да забравя да обсъдя колко много ми харесва, че е на чаптери този филм. Просто... Според мен това го прави много по... Много е по-готино. Не, аз абсолютно съм влюбена в този филм. Аз просто седнах... Намерихме новия ти любим филм. Да, дори не си взех телефона за една секунда, смисъл просто гледах 2 часа, без да мръдна. Седях и просто много ми хареса. А как е сниман, смисъл изобщо не знам, сцената, където... Не, то и като почнеш да забелязваш как той, като почне да поудява, почне да придобива някакви тикове с езика, примерно. О, да. И постепенно ставаха все повече и повече, като я гонеше по стълбите с ножи. Като и казва, но тя така, не ме наранявай, не ме наранявай. И той беше, няма да те наранявам, ще ти пръсна черепа. Окей, супер. И имаше една сцена, къде той седи и гледа в снега. И буквално просто е клоусъп на Джак Никълсън, как гледа в снега. 10 секунди.
и просто фейса му е като на луд човек. И аз съм така, този е гениален. Да. Той веждите му играят много. Веждите. So... И усмивката има една супер дяволска усмивка. Аз имам така картичка Камелия, една приятелка ми беше подарила. И тя си беше взела същата на Джак Никълсън с една лупа, се усмихва. И всеки път, като си я погледна и си мислиме, че се виждаме такова някакво усещане, защото то е много... Тая усмивка, нали, има и е много иконик. И винаги е някакво... И ти леко искаш да се усмихнеш, ама тя е некомфортно. Да. Такъв. Не, много, много добре. Аз спомниш ли си там сцената, когато също се е превърнал в мим тази сцена, той е замръзнал накрая. Да, просто да, това. Да, да. Това някак си. Как е във филма? В смисъл, е много. Защото просто като просто снимка. Нелепо, да, нелепо то, е. Той като снимка и е просто с очите нагоре. Да. Не, супер замръзнал. Но. Ми хареса начинът, по който се измъкват от хотела. Хареса ми, че всъщност този чернокожия... Халоран. Хейлоран? Нещо такова. Добре. Нещо такова беше 100%. Хареса ми, че всъщност просто Джак го би. Без да се замисли, просто го наръга и си... Продължи, нямаше го това нещо, нали, някакви разговори там, такова. Тичане, криене. Тичане, нямаше, не е типичния, нали, хора, дето тичаш, и се криеш. Мисля, имаше само тая едната сцена, която, нали, удръше с брадвата и беше много близо до това. Да. И пак да, беше по-скоро психическите натоварване, толкова да наблягат като 90% от хора филмите на да се крие някой за тъгъла и да ти каже... Да, точно. Но и психически много натоварва това, че си мислиш, че те хора са наистина изолирани за толкова много време. И аз първоначално си помислих, аз ако съм това, аз нямаше да го издържа. Смисъл... 100%. Аз нямаше да мога да съм в цял голям хотел сама, с... добре, и с още някой да съм, нямаше да ми е окей. И аз не мисля, че бих могла. Ако е някакво малко помещение, даже според мен би било по-лесно. Ама така, то е огромно и ти не знаеш от всеки ъгъл какво има и какво се много е... Аз сама бих си се филмирала, че има нещо. Дори да няма. Просто. Нямаше. Пък и дете да отделиш там, някак си... Това си помислих колко неадекватно е да... Вземеш някакво дете да го отделиш от средата му и... Имаше една супер неприятна сцена, дето той го взе и му седна в скута. И после четох в Reddit, да, че са някакви... Ами нещо, той го пита дали ще го нарани. Да, точно там. Да, и четох в Reddit, че казват, че през цялото време са пускали някакви сексуални инуендота, че едва ли не той абюзва сина си. Защото имало в голямата стая някакъв килим на мечка, който аз не видях, но е бил там. И всеки път, щом Джак Никълсън е в сцената... Килима е там, обаче като го няма, Килима го няма. Съедно това е мечка. И после на края на филма бармана май един в костюм на мечка му... Да, да, сещам се. И казва, че едва ли не намекват през цялото време с някакви такива... Че обилзва сина си. Да. И примерно като обясняваше, нали, за алкохолизма му, че той и жена му разказва две различни истории, защото в началото тя казва как той преди 5 месеца е ударил, е извадил рамото на сина си и от тогава не пие, а в, когато той говореше с бармана в хотела, каза, че е наранил, че тя е луда, нали, само го обвинява, че той би наранил Дани, но той никога не би го наранил. Само един път се е случило преди 5 години. И тя каза 5 месеца, и каза 5 години. И после той каза, че от 5 месеца е собър. Тоест, че той не веднъж го е абюзнал, но просто последния случай е преди 5 месеца. Най-вероятно го е абюзвал, защото и в продължението на, нали, да, доктор Слип, реално той си беше много травмиран от, нали, баща си като цяло. И този разговор дете имаха също като беше в хотела. Когато беше? Нали... Чух. Някой идва. Ох, чакай, стига. Някой идва. Не бе, сериозно ли? Да, спри го. Страх ме, Гави. Спри камерата. Не бе, сериозно. И микрофона да работи. Гави. И не беше някой от The Shining. Много добър тайминг, да, наистина.
да не изтресна някой случайно. Искам да ни ми да пееш. И аз искам. Аз бях толкова... Не. Ти се гуша такова на мен. Аз какво ще да добра? Ти просто задава. Аз съм като щит върху мен да... Габи. Не, аз не протефам. Ти първо мен искаш да ме наръгат, сигурно. Не, просто мислях, че искам да разбера кой е преди да... А, да. Да интерактуваш въобще. Аз винаги съм си мислила, че ако съм в хорър, ще искам първа да умра. Аз буквално искам първа да умра. Не ми пука дали след това няма да живея травмирана. Да. Просто да умра. Ако си единствен, който остава жив, е най-тегаво. Да, е тегавото. Лошо. Много. Много лошо. Да. Аз забрай въобще да къде. Ние говорихме за... че го абюзал сексуално. А, да. Да, и колко травмиран всъщност е Дани като порасна и също става алкохолик, нали? Да. И така, като баща си. Като баща, естествено, никой не... Крушта не пада по-далеч от дървото. Това си факт. Факт. Но това беше много странно. Искам само да поговорим за една не сцена, ами развитие на нещата в Доктор Слип, когато, нали, убиха... на момиченцето убиха баща й. Чувствам, че тя въобще не го преживя това. Не трябва да намерим тези хора. Няма значение, че баща ми е мъртъв. Някакси сякаш въобще... Да, бащи, колкото искаш. Нали има майка? Стига мама да се. Но не, това беше много странно, как наистина той просто почина и това не беше почти... Нищо не значеше в самия филм. А просто може би аз си представям нещата, как аз би ги преживяла. Дори да имам супер сили, каквито представиха, че тя има. Пак ще да съм доста... И като Джако Би в първия филм за мен се казваше Хейлоран, нещо е такова. Да, нещо такова е, ама... Като го уби, някакси никой не чета особено. В смисъл, жена му се стъписа, нали? Обаче, според мен, тя по-скоро се стъписа, че той е убил някой. Не толкова кой е убил. Ема няма та някаква дълбока връзка. В смисъл, той е персонаж, който просто е дошъл там да ги спаси. Обаче, те не са имали някакви отношения или нещо. Те са виждали веднъж. Се си мислих, че Даниша е някакъв такъв, о, не. Той е дете, ама да, ама той е дете. Да. Някакси, ама той е много по-малък и това не е някой, който да страда за него някакси. Да, и аз съм шокирана, обаче няма да плача за непознат човек. Че аз бих си поплакала. Аз бих си поплакала, защото знам какво ме чака мен. Той като го гонеше в лабиринта, човек. Беше много... Не, тоя филм просто... Ама и Дани беше много умничък, как си за... Назад. Аз чак да бягам, да бягам. Аз чак да бягам. Да, но за това го спаси доста. Щях да бягам до край и да се надявам да стигна до изхода. И заобщо нямаше... Да си мислиш за това. Също това го спаси. Защото... Буквално и него и майка му в последствие. Да. Която... Поне може да кара кола. Поне може да кара. Леля, ако не може да кара кола. Да, те я питаха в началото. Да, е, това да беше много кола. Такова. Да, и двамата ли? Добре, че. И... Беше интересно. Втория, нали, Доктор Слип малко ме... Сносвест. Не беше супер зле, ама... Не, беше по-скоро супер геройски беше... филм. Да, и не беше част... Нямаше същия вайб като този филм. Нямаше го това усещане... Не, тези светещи очи. О, тези светещи очи. И тая много ме дразнаше. Да. Дето беше... Дахат. Да. Там, това беше Дахат. Ми тази шапка. Ми прекалено преекспонираха The Shine. В смисъл, направиха го да е някакво, все едно съм в Доктор Стрендж. Да. Върса в Маднеш. Ми малко... Любиш ли филм? Но наистина го много го преекспонираха. Все едно тия хора, какво ли не, те са как от толкова много време години живеят и го правят това нещо. Взимат душите на душите други... по този начин. Все едно вампири. А много смешно как ги убиха толкова бързо. Смисъл буквално. Като те са някакви толкова, супер... Да, те са оцелявали толкова време и съднъж дойдоха и ги застреляха. И това беше. И бях такива. Не, нали я изядоха. Кой изядох? Духовете на хотела. Е, ния, да. Да, но това, ния, да. Но просто всички останали, нали? Да, всички те ги останали, унищожиха за
Черно, не им тря... Те не им трябваха буквално тези актьори. Трябваше по-рано просто ги убият. Да, да им плащат. Да ги взимат. Да. Но това беше безсмешно. Но този режисьор, който е правил филма... Той е правил няколко други филма. А между другото, да, и е правил добри, как се казваше, Майк Фланаган. Да. Фланаган? Майк Фланаган. Той е правил, той прави добри хорори. Смисъл, аз съм гледала Gerard's Game. Той е на Стивен Кинг също по книга, който е добър. Наистина и един друг, който е поредица за The Haunting, се казва. Също беше добър. Този също е. Доктор Слип също е добър хорор. Горе-долу. Просто сравнено с... Просто не трябваше да са едно... Не трябваше да са свързани. И то трябва да си отделен филм. Не, да, това се срещва. Той... Сцената, където Джак гонеше жена си по стълбите и крещеше, тя размахваше бухалката, беше репликетната едно към едно, само че Дани размахваше бухалката и тя го гонеше нагоре по стълбите. Да. Което това не за трябва... мен... Нямаше никаква логика. Тук като цяло да се върнат в хотела, по принцип. Въпреки, че четох в Рейд, че някакви хора са такива, те се върнаха в хотела, това е гениално. За мен не трябваше, защото прекалено много се едно го линкват с миналия филм, а този няма как да е миналия. В смисъл, миналия просто е... Няма, няма как. Не. И е тъпо да си мислиш, че това ще е по-доброто решение да, да го направиш. Все едно искат да стъпат на... Не, защото на... феновете, да, феновете, които харесват този филм, ще искат да го гледат и другия, нали, и така. Обаче път това е грешка, не трябва да е толкова свързано. И забрах какво ще я да кажа буквално сега. Ще я да кажа нещо. Кое ти... Бързо. А, сетих се. Само нещо последно исках да кажа. Накрая, когато дадоха снимката и се оказа, че той е там на снимката в хотела от 1926-та. Да. Как го интерпретираш? О, аз седях, аз си го върнах. И съм така, не знам. Не знам как си го интерпретирам го, че този човек е бил там и е бил... Винаги е той. Винаги е бил там. Защото аз също така си го интерпретирах, обаче после четох и пише, че Кубрик просто обича да пуска някакви неща, които да накарат... Да, има някаква свързаност. Мислено да накарат, като се прибираш към вкъщи от киното, в колата, да си мислиш, а, снимката сега защо беше там? Съедно просто за да то си това разсъждаваш. Това е, защото наистина нямаше много логика. Не... Освен, че този миналия, който е избил семейството си, като се запознаха, когато той го изчисти с соса, дето го поляли, а, да, го поля, да. Му каза, че винаги той е бил кипър на този хотел. Че той, той никога не е бил кипър, ами винаги Джак е бил. И той винаги е бил там. Много странно. И после това снимка. Все едно винаги е бил дух, просто не е съществувал този човек. Някакво... Все едно е цикъл, който се повтаря, но духа да, е той. Да, да, все едно влиза в различни тела. Тела. Може. Нещо и е свързан такова. С хотела, защото той каза в началото, аз го усещам това място от първи момент, който е това. Хотел си изглежда, но крипи като цяло. Защо аз съм беше, никой не бих отишла. Никой не бих отишла някъде, където съм изолирана от толкова всичко. Много да си и като цяло. И сега като споменахме и Gerard's Game, в този филм също така са изолирани, нали, мъж и жена в някаква вила. И човек, то всъщност заради това се случва филма, защото никой няма да те чуе, никой няма да да разбере, че си там и, и просто... Кой ще да ти помогне? Кой ще потърси? Да... Ама ние може би малко сме си изкривили мисленето толкова много филми и неща, които се случват в интернет. Не знам. Ми не бих отишла. Yes. О, аз едва ще спа дори сама в някаква голяма къща. Пък камо ли? Не знам хората как живеят в някакви къщи с по 10 спални. Не, никакъв шанс. Да, колко би рейтнала двата филма? The Shining 10. 10, да. Доктор Слип 4. 5. Ти? О. Аз май... The Shining би го рейтнала 8. Не знам. 8 нещо. Да, Доктор Слип... Също може би 4. Аз написах в Letterboxd просто ревю нах. За да си знаят. Но, но смешното е, че разглеждах, нали, ревюта на други хора и бях такива, това е много underrated филм, и какво си, аз съм, what?
Не, на мен не ми харесва. Наистина не ми харесва. Не би го гледала. Радвам се. Да, ще не би го гледала. Не съм единствена. Не, аз ти. Ние двете във всичко. Да. Да. Това е. Значи аз много бих искала да гледам Don't Worry, Darling. И аз си мисля за него. Искаш ли да отивам на кино? Така, аре, да го гледам. Аз съм на Вито. На Вито добре, съм. Айде.